Това не бива да ви изненадва, нито пък трябва да ви притеснява, че сега го казвам. Може би малко ви плаши. И мен ме плаши. Даже на моменти много. Особено когато съм щастлив и безгрижен, когато съм с хората, които обичам, когато съм с някого, когото никога не искам да изгубя, когато творя, когато мечтая за бъдещето, когато си представям как карам колело в Амстердам и как съм с най-добрите ми приятели на къмпинг край морето, как пътувам самолет или влак в чужда страна, как обядваме вкъщи с семейството и после се разказваме смешни истории от миналото. Ами плашещо е, не мислите ли? Обаче всички ще умрем. Раждаме се явно с тази цел. Все някога това ще се случи. Тогава, за какво е живота? За моментите. За всички тези, които изброих преди малко. Здрасти в лузята, да сте живи, да сте здрави, до година, до Амина. Благодаря. За да се изгубим в него и да намерим себе си, и после пак да се изгубим, и пак да се намерим, и за да създадем себе си. Да не спираме да търсим, да не спираме да творим. Да преследваме това, което вярваме, че е наше, което вярваме, че е за нас. Дори да ни плаши. Дори да мислим, че не можем, че не сме достатъчни, че не сме способни, че на никой не му пука, че нищо няма значение. Защото има. Защото можем. Защото ти можеш. Защото това е нашият живот и той е много, много кратък. Не знам дали със сигурност е така, но може би имаме само един такъв и само в него можем да бъдем нещо. Защото животът е подарък и ние обичаме подаръците. Или поне аз обичам подаръци. Обичам да ям винери. Но той е като да ти подарят голямо колело с мотосори, което не можеш да караш и едва стигаш педали. Трудно ти е да се качиш дори на него, но винаги си го искал. Качваш се и започваш да караш. Падаш, ставаш, падаш, ставаш, в крайна сметка караш. И това ти носи наслада. Сега е момента да се качиш на него. Може да нямаш друг шанс. Защото някой ден всеки един от нас ще се отиде от този свят по някакъв начин. От нещо. От зараза, от вирус, от болест, инцидент, злополука, нестатен случай, надейно, случайно, без да иска. Някак си. Какво ни остава тогава? Остава ни само да живеем. Без страх. С надежда, с вяра и с много любов. Благодаря ви.